Не знам дали сте се наговорили някъде или не, но във всяко едно от предните видеа, изключая Македония, постоянно имаше коментари от типа "Дай нещо за Куба. Искаме фактите за Куба. Айде за Куба." Пък, нали си ме знаете, че аз ви слушам, затова ето ни тук. Стягайте коланите, защото се отправяме на едно пътешествие не през пространството, ами през времето. Защото тази карибска държава е наистина един тотално различен свят. Както винаги съм събрал само най-пикантното и интересното специално за вас, затова останете до края на видеото. Напишете ми в един бърз коментар долу, за коя държава да е следващият епизод на 50 невероятни факта. Страната, която се повтаря най-много, автоматично се превръща във видео. Айде, давайте смело. В случай, че подобно съдържание ви харесва, то станете част от семейството на канала, като се абонирате. Напълно безплатно е, пък и постоянно ще получавате такива видеа. Не забравяйте да натиснете и камбанката, за да ви известява за тях. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги, са изписани тук, и въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала. А книгите ми може да откриете долу в описанието. Благодаря ви. И ора е стая листа тук бе за пара. Чакай малко, това съм го казал вече. Да бе, от Испания. Куба е 17-тият по големина остров в целия свят и като територия е 109 000 квадратни километра, което е, кажи речи, колкото България. Само че населението им е 11,2 милиона души. Самият остров е открит през 1492 година от Христофор Колумб, който обаче си е мислил, че открива Китай или пък Индия. Столицата Хавана е с население от около 2 милиона души и е всеизвестна със своите разноцветни къщи и колорит. Позната още и като градът на колоните. Сами може да видите защо. Знаехте ли, че цели 4 американски президенти са се опитали да купят цялата държава и да я направят американски щат? Тук ще ви прочета, защото има много данни. През 1808 Джеферсън за неразкрита сума, 1848 Полк за $100 милиона, 1854 е Пирс, който се пробва за $130 милиона. И накрая Макинли през 1898, който се пробва за $300 милиона. След като приравним инфлация и минало време, последната сума е равна на $10 милиарда днешни пари. Всички те са желали неистово да я закупят, защото са искали да я превърнат в щат на забавлението. Нещо като тропически Лас Вегас. Всъщност, отношенията им с Съединените американски щати изобщо не са добри. След революцията има ембарго на американски стоки и американци доста трудно могат да влязат в страната. В Куба има по-скоро руско влияние и може да се очудите, но и ние българите сме били в доста тесни взаимоотношения с кубинското правителство. Взаимоотношения, за които ще ви разкажа само след малко. До съвсем скоро Куба имаше цели две валути. Кубинско песо, което се използва само от местните жители, и кубинско конвертируемо песо, което пък може да се използва само от туристите. Истинска лудница. Слава богу, през януари 2021 година премахнаха второто и си останаха с една валута, която е кубинското песо. През 2015 отношенията между САЩ и Куба се подобряват и дори се допускат туристи. Само няколко години по-късно обаче Тръмп отново разбърква нещата и пак не може да се пътува. Американският долар там изобщо не е на почит и дори трудно може да го обмените. Американските кредитни карти пък изобщо не се приемат като метод за плащане и общо взето всичко, що е американско, по-скоро се избягва. Макар да не се харесват с американците, парламентът на Куба е по дизайн на Капитола в САЩ. Естествено е построен доста по-отдавна, но това е друга тема. Едни от най-красивите плажове в света са на територията на Куба. Те разполагат с над 200 приказни залива, повечето от които са част от природни паркове. Туризмът там, между другото, продължава да се развива с пълна сила, като главно е посещаван от европейци и руснаци. Макар да си е тропическа държава, там няма отровни за хората растения или животни.
Единствено трябва да се пазите от някоя друга акулка или пък медуза във водата, но това е. На земята никой няма да ви закача. Националното ястие, което се приготвя минимум 2-3 пъти в седмицата, се казва конгри и се състои от ориз и черен боб, които се приготвят заедно. Понякога, ако семействата имат повече възможност, се сервира и с свинско месо. Роденият в Аржентина Че Гевара е национален герой и в Куба, защото е повел революцията и отблъснал американското влияние. В доста голяма част от държавата интернетът е все още dial-up, което означава, че минава през кабелните телефонни линии в дома. Но дори и този вид услуга е налична едва отскоро, през 2011 година. Здравната им система и обучението на лекарите им се счита за едно от най-добрите в света. Всъщност те имат толкова много лекари на глава от населението, че често те биват изпращани да помагат в Африка или пък в други южноамерикански държави. От 2008 година в Куба операциите за смяна на пола и оголемяване на пениса са напълно безплатни и поети от здравната каса. През 2011 пък обявиха, че са намерили ваксина срещу рак на белия дроб. Общо взето доста смело твърдение, но все пак не трябва да забравяме, че си е комунистическа държава и не знаем дали може да им вярваме напълно. В Куба образованието е напълно безплатно. Но има една уловка. След завършването си, абитуриентите трябва да работят за държавата на половин заплата за определено време. Нещо като стаж. Я дайте да направим едно бързо проучване. Пишете ми долу в коментарите кой клас сте в момента или по-скоро като мен сте отдавна завършили. Куба се счита за родината на тютюна. Около 3-4% от цялата обработваема земя се използва именно за отглеждането на тютюн. Просто няма как да не сте чували за всеизвестните кубински пури. Те обаче стават известни благодарение на испанците и, както знаем, се считат за едни от най-добрите в света. Има обаче един проблем. Самото производство на истински кубински пури е в пъти по-малко, отколкото консумацията им в световен мащаб, което, както се сещате, говори за доста фалшификати. Така че, имайте си едно на ум, когато някой се опитва да ви продаде кубинска пура извън Куба. Чак през 2013 година кубинците получават правото да си закупуват автомобили, които са произведени след революцията през 1959. Така обаче цените на новите автомобили се изстрелват направо в космоса и почти никой не може да си ги позволи. В Хавана има парк със статуя на Джон Ленън, на която през определени часове или при посещението на по-големи туристически групи се слагат истински негови лични очила. Това, между другото, е една от малкото статуи в света, които са под постоянна полицейска охрана, но, както се сещате, очилата все пак биват крадени многократно, но и винаги връщани. В Куба пътуването на автостоп е не само прието, но има закон, който гласи, че ако шофьор види стопаджия на пътя, е длъжен да го вземе, ако, разбира се, има свободно място в колата. Я ми кажете набързо в един коментар, вие някога пътували ли сте на стоп или пък взимали ли сте някой? Безалкохолната напитка Кока-Кола е много трудно да се намери в Куба. Продава се нелегално, но е страшно скъпа. Затова обаче си има и местен заместител, който се казва Тукола. Фидел Кастро ръководи страната в продължение на 49 години. Това е от 1959 чак до 2008. Шефът на контрразузнаването в Куба твърди, че са направени 634 опита за покушение над държавния глава. Хора, 634 пъти са се опитали да убият Фидел Кастро. Има дори официално регистриран случай, в който ЦРУ изпращат цяла кутия пури кохиба, напоени с отрова, в опита си да го премахнат. Опа! Ето отново неусетно стигнахме до средата на това видео. Давайте сега по един бърз палец нагоре в подкрепа и да продължаваме, защото следват някои неща, на които трудно бихте повярвали. Когато Фидел Кастро дошъл на власт, той разпоредил всички копия от играта Монопол да бъдат иззети от гражданите и унищожени, защото тя възпитавала у хората егоизъм, страст към печалбата и капитализъм. В
централната част на столицата Хавана има някои улици, които са с настилка от дървени павета. Историята за това всъщност е много интересна. Както знаем, в миналото са се предвижвали главно с коне, а на богатите дами от центъра им било адски шумно копитата им да дрънчат по каменни павета. Затова, разбираш, управниците ги подменят с дървени, които остават и до днес. След 1970 година връзките между България и Куба са доста добри и дори много граждани на карибската държава идват и завършват висшето си образование тук, а ние на своя страна изпращаме страшно много инженери там, които да им помагат с големите инфраструктурни обекти. Разбира се, в дъното на това са общите социалистически убеждения от онова време. Отношенията между България и Куба наистина са били доста приятелски. Изобщо няма да споменавам слуховете за известни БГ жени от тогава, които са се радвали на компанията на Фидел Кастро. Из Хавана всъщност могат да бъдат видяни доста дарове от България, като един е от Людмила Живкова и представлява камък от старата ни столица Велики Преслав. Тогавашните първи в лицето на Фидел Кастро и разбира се Тодор Живков постоянно са си ходили на гости, като Кастро официално посещава България през 1972 и 1976. Наблягам на думата официално, защото се говори, че е идвал много повече пъти, но никъде не се е съобщавал. Кубинският лидер бил толкова популярен у нас, че много семейства кръщават децата си на него, че дори има и женски вариант – Фиделка. В Куба лекарствата изобщо не са на почит. Повечето аптеки изглеждат ето така, защото кубинците предпочитат да се лекуват с билки и отвари. Всеизвестният коктейл Куба Либре, ром и кола, означава свободна Куба. В държавата им обаче същия този коктейл се нарича ментирита, което означава малка лъжа. Дали всъщност свободата е малка лъжа, оставам на вас да прецените. На кубинците е разрешено да имат мобилни телефони едва през 2008 година. Тогава също позволяват покупката на личен лаптоп или пък компютър. Но уловката е, че интернет идва 3 години по-късно. Първото публично и безплатно Wi-Fi място е отворено едва през 2015 година. Ако видите много хора струпани на едно място, цъкайки на телефоните си, то вероятно там има безплатен интернет. Знаехте ли, че повечето ресторанти в Куба са правителствени и се управляват изцяло от държавата? Има и частни ресторанти, които обаче са нелегални и много често се помещават в апартаменти. Така клиентите все едно отиват на гости. Ако случайно дойде полиция на проверка, просто казвате, че сте при приятели и си хапвате. Нищо не могат да ви кажат. В Хавана има фризьор, който от 50 години насам подстригва всеки кмет на града. Нашите най-близки приятели съвсем случайно са попаднали на него, докато са били на почивка там. Андрю до ден днешен разказва, че никога не е получавал по-добра прическа. Въпреки че нещата бавно се подобряват, кубинците все пак получават средна заплата от $20 на месец. Затова всяко кубинско семейство има дажби, или по-познато при нас като купони за храна, които се раздават от правителството. Градският транспорт в цялата държава е само за техните жители и е изключително евтин. Туристи обаче не могат да го използват. Може да минете метър, ако говорите испански, но ако ви хванат, ще имате проблеми. Доминото е най-популярната игра за убиване на време сред кубинците. То е нещо като таблата в България. По улиците на Хавана редовно могат да се видят хора, които стоят по тротуарите и цъкат домино. Държавата притежава абсолютно всички медии, от телевизии, през радиа до вестници и списания. Затова местните жители редовно разпитват туристите какво се случва из света. Между другото, може да ми кажете, ако някой от вас е посещавал Куба, и ще се радвам супер много, ако допълните долу в коментарите с някой интересен факт. Втората най-разпространена религия в Куба, след католицизма, е сантерия. Тя обаче включва някои доста странни практики, като например животински жертвоприношения и вудомагии. Тази религия идва заедно с африканските роби, които пристигат в държавата през 16 век. Куба е като една историческа капсула на времето в страшно много аспекти.
По улиците, например, може да видите класически американски автомобили, които са били внесени преди революцията през 1959 и са в движение до ден днешен. На Нова година кубинците имат една доста необикновена традиция. Те горят парцалени кукли, които обаче са в реални човешки размери и така вярват, че оставят лошото зад гърба си. Макар и футболът да е супер популярен в абсолютно всички латиноамерикански държави, в Куба не е така. Там най-популярният спорт е бейсбол. Хемингуей написва два от най-известните си романа, докато е бил в Куба. Това са Старецът и морето и За кого бие камбаната. Стаята в хотела, в който е отсядал, е направена като музей в негова чест. През 2016 година много служители на Американското посолство в Хавана започват да развиват супер странни симптоми, като загуба на слух, дезориентация и дори парализа. Някои вярват, че е използвано модерно звуково оръжие и всъщност този инцидент става причината за повторното влошаване в отношенията между двете държави. През 1963 година се издава забрана за убиването на едър рогат добитък с цел храна. Затова телешкото месо днес е много скъпо и голяма рядкост в Куба. Макар и Куба да се намира изцяло в Карибския басейн, през 1857 година е регистрирана страхотна аномалия и през нощта на 27 март вали сняг. Смятайте, някои хора там за първи и единствен път в живота си виждат сняг. Най-малката птица в света, пчелното колибри, е ендемично за Куба, което означава, че не се среща никъде другаде по света. То наистина е с големината на пчела. Сигурно знаете, че България и Румъния водят в Европа по показател притежание на домовете, в които семействата живеят. Мисля, че беше нещо от рода на 70% собствени жилища. Само за сравнение, хората в Западна Европа живеят повечето под наем. След Раул Кастро обаче, цели 90% от кубинците притежават домовете, в които живеят. И така Куба става първи в света по притежание на домове. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре. А ако искате да ми помогнете, споделете го с приятели в социалните мрежи. Може да се абонирате за канала от кръгчето с моята снимка ето тук горе и не забравяйте камбанката, защото тя ще ви известява, когато кача нещо ново. Имате още свободно време, което искате да прекарате, научавайки нови и готини неща ли? Добре, затова съм тук. Цъкнете на някой от ето тези двете видеа. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!